Великов, може да ни разкажете днес какво всъщност представляват структурираните продукти? Просто казвам, структурираните продукти са комбинация от един или повече инструмента, като целта е да се подобри представянето в една или друга характеристика на инструментите, за да се при комбинацията им да се получи нещо ново, нещо по-добро за инвеститора. Значението на емитента е от голяма важност, особено за продукти, които са с гарантирана главница. Защо това е така? Защото от емитента на практика зависи колкото по-високо е кредитната способност на емитента, толкова по-вероятно и сигурно е клиентите или инвеститорите да получат поне главницата си на края на периода. За това е много важно кой е емитента. Например, ние в последните няколко години работим с Goldman Sachs. Goldman Sachs е утвърдена международна финансова институция с достъп до множество пазари, с изключително богат опит при структурирането на такъв тип продукти, с много силен кредитен рейтинг А. Конкретно продукта на Goldman Sachs е 5 годишен. Това означава, че след 5 години Goldman Sachs поема ангажимент, че ще върне най-малкото парите, които са инвестирани. Защо казвам след 5 години? Главницата е гарантирана на падеж, т.е. само след 5 години. В този период цената се формира на вторичен пазар на продукта. Е възможно да има флуктуации в зависимост от пазарните колебания. Тоест е важно да се отбележи, че за да има запазване на стойността на инвестицията, трябва да се изчака падежа на облигацията. От една страна. От друга страна обаче това, което може да се случи преди 5 години и което съгласно стрес тестовете е много вероятно да се случи, е още на първата или втората година Goldman Sachs предсрочно да изплати облигацията, от една страна главницата, от друга страна една сравнително по-висока доходност в евро или в долари, в зависимост от валутата, в която е емитиран продукта. И съответно да може да се възползват инвеститорите от една по-висока доходност за тяхните спестявания. Можете ли да ни кажете за кого е подходящ подобен тип инвестиция в структуриран продукт? Да, специално за този продукт, той е с гарантирана главница, съответно той е възможно най-подходящ за по-консервативните инвеститори, които искат малко по-висока доходност, потенциал за малко по-висока доходност, сравнено с банкови депозити. Би казал, че е абсолютно в възможно най-консервативния край на инвеститорската толерантност за риска. Предвид на това, че се носи на практика кредитния риск на Goldman Sachs, банка с висок кредитен рейтинг и съответно са изолирани всякакви флуктуации на пазарите от една страна, от друга страна пък ни дава възможност за един по-висок купон, или купон, да кажем, доходност, който би дал и би възнаградил съответно инвеститорите за това, че парите им стоят инвестирани в този тип инструменти. Тъй като продукта се предлага и в евро и в долари, какво бихте посъветвали инвеститорите? Как да изберат между двете валути? По принцип, не само за този продукт, а за всяка една инвестиция, когато става въпроса за различна от валутата, в която са ни доходите, е важно да знаем, че инвестицията, в която правим, е добре едно да следва доходите ни в каквато валута са, или две да бъде обвързана с това къде и за какво ще са ни необходими средствата след това. Например, ако смятаме, че ни трябват за една инвестиция в образование, примерно в Съединените щати, въпреки че доходите са ни в евро, но знаем, че разходите ни ще бъдат след примерно 10 години, когато нашето дете ще отиде в университет в Съединените американски щати, може да мислим една част от инвестициите вече да започнем постепенно да ги правим в долари, защото след определен брой години ще се наложи да ползваме долари. Какво е най-важното, което инвеститорите трябва да знаят за подобни продукти? Според мен за инвеститора е важно да може да намери своя финансов партньор, консултант, с който да се определят дългосрочните цели и съответно да може да се изгради подходяща програма за инвестиции, защото дори и този продукт да е много консервативен, да дава възможност за малко по-висока доходност. Добре е да се гледа една цялостна холистична картина на финансовото състояние на
съответно на потенциалния инвеститор в този инструмент и да се гледа като част от една цялостна стратегия.